Здравейте, аз съм Айдан Ариф. В момента провеждаме един футболен лагер, който е свързан с малки групови тренировки. Както виждате, 6 деца са в група. По принцип може да поемем максимум 8. Тук сме с още двама треньора, с които работим в момента 16 деца максимум, което е максималната група, която може да поемем, за да може да бъдем максимално полезни на децата. И много се радвам, че има и други специалисти, които вървят зад мене, помагат много и много се радвам, че те напредват и професионално, и в личен план, защото това е важно и за мене. Да са живи и здрави. Пожелавам ви весела нова година!